Made from Edstaret Sayor. Okay, we're gonna do the I believe I can fly. I believe. Nah. Вие сте точно за Уремил Фортемакс. Максимална доза активни съставки за периферната нервна система. На него разчитам, когато ме мъчи гърбът. Уремил Фортемакс. Искате грижа за периферните нерви на Макс? Получавате с Уремил Фортемакс. Това беше рекламната пауза. I should do that. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. No, no. Around the world, around the world, around the world, around the world. La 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 la. Oh. I mean, няма повече around the world.